Здравейте отново, скъпи приятели, брати и сестри. Благодаря отново на Бога, че мога да стоя тук пред вас, да направя едно поредно малко клипче в TikTok. Но преди да започна да говоря каквото да е, бих искал да се извиня на всички, които ме гледаха, аудиторията. Благодаря на Грозденка, защото сподели един лайв и много приятели се добавиха. И вярвам, че наистина Словото на Бога заслужава. Но искам да се извиня, защото вчера последните 2 минутки от клипа не се чува, няма глас. Аз съм нов в TikTok, така че ми простете. Не знам всички неща, телефона ми звънна и затова нямаше глас. Но сега се надявам тия минутки да споделя пак нещо с вас, което да докосне сърцата ви, а наистина то докосне и моето сърце, защото това е моят живот. Аз нямам друг живот, освен това, което Христос ни е дал да живеем. Благодаря ви, благославям ви, преди всичко бъдете благословени в името на Исуса Христа. Така че, какво да говоря днес или какво съм избрал да споделя с вас? Много християни по лицето на земята се чудят какво, някои казват вяра без дела е мъртва, някои казват не трябва дела, само вяра и така нататък. И сега питам един прост въпрос. Трябва ли дела, за да се спасим? И много хора ще кажат, които гледат, не, аз ще кажа да. И знаете ли кое е дело? Едно единствено дело. На Христос. Делото. Делото е извършено. Не трябва ти, приятели, или аз да се насилваме да направим дела. А делото вече е извършено. Исус Христос го направи за теб и за мен. Така че ние получаваме спасението даром по благодат, а не чрез дела. А делата следват спасението. Нашата работа е да повярваме в делото, което Той е направил. Айде сега пък тази ти как така говориш. Чета Йоан 6 глава, 28 стих и 29. Затова те му казаха, какво да направим, за да вършим Божиите дела? Искаха хората да вършат Божиите дела, както се надявам много от нас искат. Исус просто, ясно отговори. Това е Божието дело. Да повярвате в този, когото Той е изпратил, скъпи приятели, брати и сестри. Знаете, Христос е повече от достатъчен. Той ни трябва. Нищо друго. Много пъти ние се чудиме как стават нещата и защо. Но обаче, пак ви казвам, сега някой от вас може да критикува и да казвате, тогава да спиме ли, да си почиваме? Не, никога не съм казал такова нещо. Аз няма да спра и няма да почивам. Ще служа навсякъде, където и да отида. Ще ходя и ще разкажа за великите Божии дела, които се случват в мен. Но истината е, че Божието дело, извършено на кръста, ни дава привилегията и правото да ходим, да дишаме, да служим и да вярваме в Него. А който не ми вярва, може да отвори да чете Римляни 5 глава, но аз няма да се задълбоча в това нещо. От 12 стих надолу казва, както и чрез едно прегрешение на Адам всички бяха грешни, така чрез едно праведно дело на Исуса Христа всички се оправдахме. Както и чрез непослушанието на единия Адам всички заслужаваме смърт, чрез послушанието не на тази, не на някой от вас, послушанието на Христа всички ние биваме приведени в Царството на Бога. Сега искам да ви разкажа една история, защото всеки път искам да ви кажа така, че знаете, делото вече е завършено и то е на кръста. Когато Бог свърши се, Той свърши с всичко това, което Бог му заповяда и му повери. Така че, относно делата, вярвам, че сте ме разбрали. Сега искам да ви кажа колко важно е да повярваме в това дело и в Христос. Имаше един художник, много известен. Той имаше единчик син, защото жена му умряла при раждането му. Той го отгледал с прекрасната любов, но той бил много известен художник. И картините са му били много скъпи, не им липсваха нищо. Той продаваше една картина много скъпо, представете си тия Микеланджело, такива, аз не им знам имената, но много беше известен и хората много търсеха картините му. В един прекрасен момент синът му пораснал, навършил годините, които трябваше да ходи за война. Или както ние преди ходихме в казармата. И той отиде на война или в казармата, обаче бащата го чака, повече от 2 години той не се върнал. И в един прекрасен момент на вратата се похлопа.
Бащата вече стар, по-изтощен. Отива, отваря вратата и гледа един млад човек на възрастта на сина му, така леко куцал, изтремозен, носи един пакет. И вика: тук ли е домът на еди кой си известен художник? Да, заповядай, тук е. Искам да ти подаря един подарък. И отворил подаръка човека и е разбрал, че това е образът на сина му. И човекът му е казал: слушай, господине, нося ти тъжна вест. Синът ти е починал. А художникът, докато синът му беше в казармата, защото пропуснах това да ви кажа, той много картини е нарисувал, но не ги е продавал. Хората чакаха, но той не е. Вика, като си дойде сина ми, ще ги продадеме. И тогава, когато разбрал новината, че сина му е починал, но младият човек, приятела на сина му, казва така: ние бяхме заедно, много добри приятели. И мен ме раниха, но той ме носеше на рамото си, за да ме спаси. Той даде собственият си живот. Човекът се затвори в себе си, не след дълго време. И картината, която му подари, беше образа на синът му. Той ви каза: съм добър художник, но това, което запомних от моят приятел, от твоят възлюбен син, аз го нарисувах. Ето ти, защото знам, че ти си художник. Човекът се затворил вътре в себе си, художникът. Тежел известно време и умрял. Обаче много голямо наследство има, много картини, много големи къщи и трябваше да остави завещание. И завещанието беше всичко да се разпродаде на търг. Когато започна търга, отвориха врати и много известни личности, VIP персони, влязоха вътре. И започнаха сега да чакат с нетърпение, защото знаят, че много време е рисувал, а пък нищо не е продавал. Така че всички милионери, милиардери там се събраха да чакат да купят в колекциите си хубавите картини. Излиза човека, който трябва да открива търга и казва: вижте, първо, добре сте дошли, но първо ще покажем тази картина. И когато я изкараха, тя беше картината на сина, подаръка, който му подари приятеля. Тя, разбира се, че тия, които разбират, беше фалшива, тя не беше оригинална, той не беше рисувал художника. И всички вика: хайде махай тази картина, дай другите, дай оригиналите. Той вика: да, но първо тази картина. Вика: кой ще даде $50 за нея? Никой не отговаря. Кой ще даде $30? Никой. Имаше един градинар, който с отворени врати гледаше и вика: аз имам 10. $10 един път, $10 два пъти, $10 три пъти. Продадено! Градинара взе картината. Излиза човек и казва: търга приключи. Как така? Ние чакаме толкова много картини, толкова години. В завещанието пише, че който купува картината на сина, получава всичко останало подарък. Във 2 Коринтияни 1:20 казва: нима с който ни подари сина си, няма да ни подари всичко останало. В Йоан 5 глава 11 и 12 стих казва: и свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговият син. Запомнете и забележете: който има сина, има този живот. Който няма Божия син, няма този живот. Бъдете благословени. Не ни трябва много. Христос ни трябва. А Христос е всичко. Така че ако имаме Христос, ако повярваме на делото, който е направил, ще живееме в благодат и мир. Независимо от обстоятелствата, скъпи приятели, брати и сестри. Обстоятелствата в последните времена, вижте, те са трудни. Те са злобни. Хората станаха себелюбиви, горделиви, надменни, както пише в Тимотей. Без семейна обич. Но когато имаш Христос, това не ти пречи да живееш с мир, с любов, с благодат. Бог да ви благослови, Божията благодат и мир да ви отсияе. И знайте, Бог много ви обича, та си също.